И здравейте, аз съм Влак Металиста и това е следващия епизод от Survival. Аз играх и направих къщата, вече е готова. Както виждате, ходих до снежната гора, цепих борове, да сложим това там. И тук под това съм слагал. И да, трябва само в момента да осветя и да пренеса нещата. Аз и до недър ходих малко за Glowstone, аз имах и малко в честа. Това е вторият етаж и третият етаж има. Оф, не съм го завършил, али трябва да го завърша. Да, ще го завърша. Точно днес. Така. Ще стане много хубаво според мен. Също тя хубаво, вече си е готова, само покрива и трябва. И къща много ми харесва, повече от тази старата. Абе аз имам ли гънпаудър? Ако имам гънпаудър, вече съм се сетил точно как да премахна старата къща. Сигурно и вие сещате, като казвам гънпаудър. Там. Барут. Как и да е. Така. И да, тук ще стане тъмно. Да, тъмно. Аз имам ли редстоун? Имам редстоун. Имам да и това. И имам чувство, че няма ми... Защо? Няма ми стига просто. 1, 2, 3. А, супер, ето. Ето, това са лампи. Тук, оф, и нямам пръчки, нямам. Това е страхотно. Много е хубаво. Трябва да знаете, винаги е хубаво, когато човек няма пръчки, защото... Така, това е много хубаво, трябва да знаете. А тук трябва да сложим на 2-3-4, така направим много левтър, абе как там, да? Това ще ви кажа как е. Левър, да. Първо на първият етаж. Къде? Тук. Две. Ще си ги... Неща ще си след към лампи. И тук ще трябва да сложа една. И няма ми стигна тия лампи. Надявам се в честа да имам после още. Glowstone, че да мога света навсякъде, абсолютно навсякъде. Тука, левър. И сега ще изтичам до другата къща да видя дали имаме Glowstone. От разстраната, но... А не, да видя дали има Glowstone. Не Glowstone, да, а Glowstone Dust, да си направя Glowstone. Имам чувство, че имах някой чест, не знам в кой. Не е тука. А да не имам ли? А, имам, ето. Имам, супер. Ще крафтнем един тука. Така. Ай, не ми се... Не, нещо, колко толкова. Една. Това трябва да го махна. Гледай, за колко малко начин ми стигна. Ето една. Добре, една. Това покрива ще го светявам с торчове. Няма да се е права на големия газар. Оф. Сигурно в другия епизод ще хода пак до Nether, папа ще взимам Glowstone и ще го направя. Защото та, добре ли си, една ще свети ли в тъмното? Аре ще слам тука. Сложен лампа не мога да се маха, защото... Защото се чупи като стъклото и не мога да си вземеш пак. Сега имам ли торчове? Имам торчове. Отиваме да осветим тавана. Така долу. Ето тук ще има. Това понеже... Не му да е тука. Ще е въгъла и в този ъгъл. Ето тук още... А, да. И... Ще пренеса всички неща в тази къща, този епизод. Ай, тъчо четай! Идеално. Тук са... Тъчно са на тавана, ще се държат честовете. Идеално. А на втория етаж ще ми е кревачето. Идеално, всичко съм измислил. Само да тази нямам място. Аз бих направил 8 честа. Та да си пренеса нещата директно. Да си ги оставя. Тук ще оставя най-ненужните на тавана. Тия, които не ми трябват, един, добре, да. Значи, стъкло ще ми трябва, редко ще ми трябва. Това също, това тук, което правих за стъклата, ще ви покажа после. Грава не ми трябва, стълби ми трябват, Glowstone-а, табелките, левера, това. Аз всъщност забелязахте, че преправих, сте забелязали сигурно, че... То няма как да не сте, че не е дупката тука, аз си ги направих така къщата, по-хубаво е, не е грозно, а тук трябва да има, да, сега ще направя. Аз понеже имам много дърво, бях подмислил къща да е само дърво, нали, пусни, така, ето два плешер плейда, така, супер, идеално, само трябва да преместа нещата от старата къща в тази къща. Айде тичай бе. То човек е много мръз, значи мръзи го да тича. Айде ще трябва да имам гънпаудър, да видим ли гън. Имам, до скрипери съм избивал.
Сега какво първо ще взема? Ще взема печките, ще взема първо. Чупи. Така. О, вътре съм имал кол. Това какво съм имал? Нищо. Какво друго? Имам ли место? Имам. Тето често ще щупя, само да сморкува. Защото нема си хаба. Това. Нема си хаба кирката. Аз имах и брата. Това за следващия път. А, кривачето. И да, пренесвам се от татък. Тия те всъщност ще си построя нови, те ще ги избия. Ей, то не се щупи, аз очаках, че ще се щупи, да? Няма нищо. Сега. Какво беше? А да, честовете. Аз имам честове. Тука, тук един ще държа. Това ще си държа. Това ще остава, това. Сега ще остава всичко, да? Че да си преместа това. О, печките си ги взема. Печките. Тук те ще са печките, идеална идея. Тук печка, тук крафтинг тейбъл. Не знам какво прави тук. Ще си го щупа, ще го преместя. Право, взимахме крафтинг тейбъла. Тук. И един чест ще сложи тук. Няма нищо, нищо е малък. Това ще става вътре. Това ще освети, бе. А, да, защото на тавана свети. Я, то се стъмва. Ей, идеално, това ще ми е нощта лампа. Тихи, сложи кревата. Как да го сложа точно? Значи ще го сложа, тук ли ще го сложа? Не, тук не е хубаво. А, ето къде ще го сложа. Точно, ето, идеално, дойде до нощта ми лампа. Цък, я, осветява, идеално. Че е да запала и другата, че е вечер. Така, долу, да запала тия, да светна лампите. Не се палат лампите, светите се палат. И... продължавам с преместването. Надявам се, че нямам обувя, защото май си оставих меча. А, не съм го оставил. Сега... Не, падай вътре, не падай вътре. Сега тук ще си... А, ти какво правиш? Няма нищо, седи, ще му подаря къща. Значи... Или ще зривя, не, ще зривя, що ще е по-яко. Да. Тук са хубавите неща, така че не трябва да ме срещат мобове, защото ако ме убият, с тия неща... Имам място. Тук какво има? Нема място. Тортата си. Може да си има тортата. Ех, съсипах я, няма нищо. Айде. Значи ще спира пада, защото е много досадно пренасенето сигурно. И ще се върна после. И сега тъкво се връщам. Взимал съм санд, пренесох нещата. И ще крафнем... Оф, да. Ще направим малко... Ето го. TNT. Да думнем старата къща, понеже... Тя вече не ни е нужна. Така. Така беше, нали? Така беше. Само да си го разпределя правилно. 4. Нема стане правилно. Нема нищо. Тук. Така. Това го оставям. Така. Нема нищо колко толкова. Така. Тук. А, ето TNT. И колко излизат? Само две ли? А, да. Ето е, излезна достатъчно. 3. Не е достатъчно, мара. Също така предлагам да го направим на сутринта. Взривяването на старата къща, тъкмо така ще свърши и епизодът. Айде, легай. Легай, а така, ето легна. Нощ първа. Едно. Хе, the best. Аз съм също любил до число 4. Убивайте ме, следете ме, преди каквото искате. Това си е. Всъщност тази няма да го взривя, ама нищо ще се покефи така. Хайде, селяни, излизай, че тук ще има експлозия, айде, бързо всички по домовете, браво. Едно, две, топа зад къщата ти, гледайте го. Какво правите там, бе? Три, няма да е най-голямата експлозия в света, ама те ще има. Те да отворя, аха, аз малко ще и подпава къщата така. Така да струша всичко. И сега палим... Не, вънка, бър... Е, колко е, изкорови. Всичко, аз ще обърна нещата, бе. Супер. Така, всичко ще обърна. Аз не е човек оцеля. Оп, не! Чу, бля. А, той ето, умря, запалих го. Така. И да, оф. Мисля, това си е за епизода. Доста неща направих, само да залъгна лампите. И друго не мое измисла. Да.